Когато влязах за първи път в музея на восъчните фигури, изключително развълнуван се почувствах от факта, че виждам нашата история пресъздадена по такъв уникален начин. Благодарение на този проект историята на България оживява. Множество чужденци посещават музеят на восъчните фигури и техните впечатления действително са много добри. Те правят действително сравнение паралелно с музея на Мадам Тюсо. Като асистент в катедра стопанско управление към стопански факултет, бих казал, че реализирането на европейски проекти на територията на града е действително показател за доброто управление на града, а и не само в нашия град, а и на национално равнище. Музеят беше отворен преди една година, като проектът е стартиран преди няколко. Разбира се, резултатите от проекта не могат да се случат веднага и хората, разбира се, не могат да видят веднага ползата от тях, но с течение на времето и с тяхното реализиране резултатите са на лице. Аз съм Веселин и избирам Европа.